Нищо лично. Не искаме любов. Не искаме. Ако я много искахме наистина, нямаше тогава в този свят единствен толкова да страдахме от липсата й. И нямаше така да я не виждахме, когато е нещастна и безпомощна, когато като блудница я имаме или ни се явява малко в повече. И нямаше да е, ако я искахме, оставена самотна и забравена. За себе си да я скъпим и стискаме, пазарена, заменена, залагана. И лъгана да е, и подигравана, обиждана, отблъсквана, насилвана, ухулвана, осъждана, затваряна, и с думи, и с камъни убивана.